Дами и господа, вече това е втори. Стига да го пъква. Още един клип, не знам вече кой е. Тук ще намерихме диаманти. Сега ще ги изкопаем. И... Открихме диаманти и веднага нов клип. Не, няма за това. Аз искам просто да се го... И Пламен ще ги изкопае. Да, и сега надали ще спрем. Колко диаманти имаш? Между другото, ние сме под океана, не знаем къде сме. Чакай, я идвай към мен. На тук пя. Това е накъде. Не, чакай. Не, отдалечаваме се, значи направо. Да, идвай. Качим ли се на пяска, копаем нагоре? Да. Дами и господа, ще се върнем, като се намерим къща. Здравейте, дами и господа, Пламен казва, че намерил къде сме. На къде бе, Пламене? Ей, ме бе, абе, на къде ходиш на там? Това ти ли си? Да. Значи острова ни е някъде на там. Да. Кажи на кой той. Далеч сме. Извинете, че сме на креатив, просто... Не, Пламен на креатив, само просто за да се намерим дома. Добре. Яко Чай, че ще се удобня. Запомни ли кой? Да. Айде, вече спирам да съм. Аре. Ето, където ходя ли? Да, супер. Не е нашия. Трябва още да плакаме. Ма ти видя ли го нашия? Да, видях и минута. Открихме 17 диаманта, между другото. Да, ние изгубихме честа. Не бе, ние нали като се върнем после пак. Да, ние сега пак ще ходим в минута да си вземем всичко. Чай пак да проверя дали е натам. Да, направо. Айде да ви, ще разберем. Но надявам се, защото просто хубава къщичка си имахме в кавички. Да, ето ни е минута. Ето ни е минута, дами и господа. Колко време ние нямало докато. Добре, искаш ли да ходим само до минута да си съберем чест? Добре, ще се върнем. То не може да вървим. Защото аз спрях. Дами и господа, клипът е включен, намерихме бенчманинга. Значи не знаете каква малка дупка ни е деляла от излизането. Просто нямаше как да го намерим. И не вярвам на очите си. Иди, мой приятел. Взимай само важните неща. Всичко взимай. Редстоун. Имаме голям инвентор. Ама няма ги правим тези неща скъпоценните на тия команди. Аз имам 2 диаманта в себе си. Кирките взимай. Да, другите ги оставай. Не. Пажолите ще взема, вълната и айрон кирката. Бъркай съм. Къде си, бе? Хай, брат, аз вече стигна. Да, бе. Не. Оф, ти изпил полшанка за спид. Не, просто летя, гледай. Девет. Чакай, бе. Стига си ме бил. Ти все пак си на креатив, май. Не съм. Добре, значи си спри летенето, защото ето задно. Шибам се. Аз запомних вече пътя на Исус. Къде беше? Да. На Исус го запомних, чакайте. Аз го запомних вече пътя на Исус. Оф, телепортирай се. Не бе. Аз го знам на Исус, да. Ще да това беше. Сигурно съм, че тук. Ето така. Ето така, вода. Ама аз там гледах. О, да, той верно, че беше нагоре. Аз почти го знам. Не, какво беше? Обе, телепорт. Телепортър, готово. Да, бе. Телепортна се? Ето ти името. Къде е? Чакай, отиди колкото можеш към мен, идвай. Ма къде ти е името? Идвай колкото можеш към мен. Аз не ти виждам името. Отивай към пещерата, влизай. Ето те. Да, виждам ти името. Добре. Чакай малко. Ето. Яй, ще чипна. Ще чипна само едно нещо, за да може да запомним. Какво да слагам по пъти? Кой такива килипчета? Опа, това е предмет. Не копай, идвам за теб. Идвам за тебе, Викторе.
Ама идвам към тебе, бе. Бастин. Копай към мен. А, ето те. Ето те. Pleasure plate, не pleasure plate. Това е golden. Цигания. Колко е красиво. Дами и господа, ще се върнем като отидем. Здравейте, приятели, отново намерихме път. Велвце! Добре, убий ги. Ма не искам. Жал ми за овце. Мен не ми е. Аз ще ги убия. Даже ще... Абе, ти си тира. Виж, тя му си пасе и аз я убих. Абе, убия, бе. Абе, аз се оправя, аз отивам да се чипам в водата на славата. Отивам да се къпи във водата на славата. Хайде да си скъпем, че имаме... Абе, аз пропуснах. Къщата е там, бе. Къде бе? Абе, тя нали беше някой подземна. Не беше къщата. Къде е къщата? О, той е пораснал вода. Той е пораснал от тревата. Ето тук не е да. къщата. Чай, абе е на тука, бе. Не е на тука. А той е пораснал от трева, вече не знам къде е. Какво е станало с къщата? Не е на тука. Ето я. Не Бати, каква е тази къща? Аре, бе. Бата, аз не мога да... Хубаво е да си вкъщи. Стъклото изпече лица, бе. Изпика се. А, крави. Крави. Ще те цъна. Не! Паднах. Виктор в колекцията! Не си помисля, кръво. Не, един удар и трябва и ще умре. Нека ме, бе. Абе, какво е това двойно стъкло тук, ма? Двойно изолация. Ела тук да си правим спане. Чай малко, бе. Искаш да ти дам вълна, аз имам маски много. Колко трябва ми още две. Ей, ти точно две. Няма сега така много. Чай, че нямам даски, бе. Ах, моля те, дай ми диамантите, ще скача. 26! Аз 28 диаманта. Аз ти имам да се самоубия. Всички диаманти. Абе, къде ни е айрона? Не знам, аз всичко хвалих в лавата. Ела. Самоубивам се. То, аре, бе. Чакай малко. Чай да видя едно нещо. Имам 16 злато. 5 айрон. 51 айрон имам. Изпечено. Трябва ли ти айрон? О, аз имам много човек. Аз си направих броня. Добре, чакай. Имам 17 айрон в мене. Ти какво си мислиш? Сега си направих айрон кирка, айрон меч. Дами и господа, вижте ни, имаме си броня. О, бе! Твоята се чупи вече. И копа. Абе. Обе, ей. На кой му се чупи тази бронята? Твоята е фалшификат, бе! Добре, стига. Добре, стига. Аре да направим още пречки. Аз имам. Колко направи? Не, ти не прави. Добре, Колко всъщност направи, да. Прави. Аз в себе си имам 8 печки. Добре. Да, това. Толкова много печки ли ни трябва? Сложи още две тук. Аз имам 4 печки. Виктор, виж как се получи, чакай. Добре, не. Аз имам много печки. Аз имам още 2 печки. И аз имам още една. Аре, запечатаме кравата. Не бе, не. Слага си печката. Аз сложих за теб. Мъквай ти, да се пътнем. Чакай едната да я щупим с ръка, да я изгубим. Пази се. Едната я чупа с ръка. Бата, колко време отнема да се чупи с ръка печка, бе? Я бегай до Търнополис за дървена килка, не, дървена мост. Бата, аз ти чупа вече 20 минути.
щупих я. Опа! Щупи друго нещо. Иху! В тебе е печката, като я щупи. Да. Мета е там отгоре. Има и там 4. Така, слагай вътре се пекат неща. Ти Ако имаш. да се печи сант. Ого, чука колко неща има да се пека. После гледаш клипа, бе. Да. 10 минути. Дами и господа, това ще бъде за този клип. Сигурно не ви е харесал. Просто аз съм луд по диамантите. Аз съм луд по всичко. Аз по принцип съм луд. Добре, дами и господа, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал и чао!